Днес, в така наречения ден за размисъл, преди утрешните избори, реших наистина да поразмисля и да споделя моите мисли, разбира се, с вас. Разхождам се аз и разсъждавам. Кои са най-важните стълбове, които държат една нация жива и стабилна във времето? Един народ здрав и жизнеспособен. Ами на първо място хората трябва да са здрави. На второ място трябва да са добре образовани. И на трето място да имат нужните знания и умения, за да създават местна икономика. Икономика, в която да осигурят работни места и източник на доходи за себе си и за своите сънародници. Когато ние сами си организираме система за производство на пари, с които ние да си осигуряваме, да си плащаме разходите за живот, когато ние сме качествено образовани, културни хора, отнасяме се с уважение и достоинство един към друг, ценим достоинството на хората около нас. И когато ние се грижим превантивно за нашето здраве, или когато ние имаме отлична система на здравеопазване, която да може да възстанови нашето здраве, в случай, че го загубим, то какво може да стане с този народ? Какво може да се случи, че този народ да се разпадне, този народ да спре да съществува, тази държава да изчезне? Само и единствено при тези, според мен, задължителни условия, затова ги нареках и стълбове, ние можем спокойно да живеем в нашата родина и да градим по-доброто бъдеще за нас и за поколенията след нас. Всъщност сещам се за още един стълб. Важен. Правораздавателната система. Защо? За да сме спокойни, че създаденото от нас, придобитото от нас, ще бъде защитено законово, за да не ни бъде отнето на сила. И в тези си мисли си спомням няколко истории от моя живот. Точно в този контекст. Едната от историите, която искам да ви разкажа, е за преживяването ми в системата на здравеопазването. Системата, която трябва да се грижи за общественото здраве. Да ни предоставя една качествена услуга, медицинска, за да може ние максимално бързо и евтино, достъпно да се възстановим и да продължим напред. Да продължим да създаваме блага за нашата родина. За себе си, за семейството ни и за родината ни. Преди години, визирам 2008, млад мъж, в разцвета на силите си, без абсолютно никакви здравословни проблеми, се събуждам една сутрин, за да ходя на работа. Усещам остра болка в гърдите. Първоначално болката беше така, сякаш нерв те схваща. С течение на времето обаче станах аз да си измия лицето, да се оправям за работа. Болката се засили. Започнах да изпитвам задух. Започнах вече да се притеснявам. Извиках такси, отидох при личния лекар. Личният лекар сложи слушалката на гърдите ми,
Прехапа устни и каза: по най-бързия начин тичаш до спешен център. Отивам аз в спешен център. В спешния център, питам доктора, преди да отида в спешния център: какво се случва? Какво има? По най-бързия начин, без отлагане в спешен център. Какво има? Не чувам дишане вдясно. Отивам в спешен център, отварям вратата, посрещаме медицинска сестра. Какво ви има? Защо идвате? Изпращаме личния ми лекар, каза, че не чува дишане вдясно. И каза, че случай е спешен. Чак пак толкова спешен. Чак пък да не чува дишане вдясно. Както и да е. Пропускам перипетиите, през които минах в спешния център, за да бъда най-накрая приет в отделението гръдна хирургия. След като ми направиха снимка, увериха се, че има проблем, и то сериозен. Като проблемът беше отлепяне на белия дроб. Нещо изключително рядко срещано. Става абсолютно ненадейно. Без външна намеса. Какво се случва? Вкарват ме в отделението. Влиза завеждащия отделението. Доцент Обретенов, мисля, се казваше. Моето момче, трябва да избереш екип преди да те оперираме. В отделението, мили приятели, лекари-хирурзи са 3 човека. Въпросният завеждащ отделението, доцента, и 2 хирурзи. Като на смяна е един от хирурзите и доцента, завеждащ отделението. В операция винаги влиза дежурният хирург, който извършва операцията, под наблюдението на доцента. На смяна, повтарям, е един хирург и завеждащи отделението. Между кой точно трябваше да избера? Въпросът обаче беше, че при избор на екип трябваше да се заплатят към онзи момент 600 лева. В противен случай е безплатно. Влизаш по спешност, със сериозен проблем, живото застрашаващ. Така че трябваше бързо да влезем в операционна. Заради характера ми не се подчиних, не се поддадох на този рекет и казах: няма да ви дам и една стотинка. Добре, беше отговор на доцента: когато решиш и както решиш. Приехаме сутринта, вкарахаме в операционна след до обед, след 4 часа. Цял ден ме държаха в една стая, затворен, привит на едно легло, като риба на сухо. И само през половин-един час влиза доцента: какво стана нашето момче? Избрахме ли екип? През същото време държат майка ми и брат ми отвън и не им дават никаква информация извън отделението. Защо ме оперираха? Защото след на брой часове от приема, брат ми най-накрая не е издържал, нахлу в отделението и е попитал каква е причината, поради която не оперирате брат ми. И тогава съм отговорил, че не е заплатена такса за избор на екип. Той е заплатил въпросната такса и едва тогава ме вкараха в операционна. Оцелях, както е видимо. Тази история не съм я разказвал никога до сега. Защо? Поради простата причина, че следващите няколко дни, в които лежах в отделението за да се възстановявам, разбрах, че нашата гръдна хирургия в Стара Загора е една от най-добрите в България. В отделението лежаха хора от Бургас, от Варна, от всички краища на България. Или установих, че това е своеобразен монопол. Ние нямаме избор, ние сме в техните ръце. Загубили веднъж здравето си, нямайки достатъчно алтернативни възможности, ние влизаме в капана на нашата действаща система на здравеопазването. И ние сме
на тяхно подчинение. Каквото кажат, това правим и изпълняваме. В противен случай отпътуваме. Няколко години по-късно, 2016-17 година, мой близък се разболява от рак, онкоболен. Налага се с него да пътуваме да минем и през тази система на онкоболните. Какво видях там? Първо, не знам колко от вас са се сблъсквали и са ходили в консултативен онкологичен център, така наречения КОЦ, съкратено, в Стара Загора. Гледката е изключително грозна. Много неприятна. Хора в много тежко състояние са принудени да чакат с часове, за да бъдат приети за контролен преглед на тяхното състояние. Когато отидох с моя близък, ни се наложи да чакаме 3 часа за преглед. 3 часа, повтарям. Аз, мъж в разцвета на силите си, вече възстановен, разбира се, след белодробното заболяване, но в разцвета на силите си умалях и едва ми издържах през това време. А какво име на хората, които са в подобно състояние? Хора, които са почти на ръба на загуба на вярата в това, че някога могат да се излекуват от това смъртоносно заболяване, наричано рак. 3 часа седят и чакат за прием, за контролен преглед. Приятели, не знам доколко сте се замислили, но ще ви разкажа още нещо в тази ситуация, когато чаках, за да се разнообразя. Започнах да обикалям по коридорите и видях една стая, в която имаше архив. Влезнах, вратата беше отворена, достъпът беше свободен. Влезнах, вътре наредени едни дървени етажерки от времето на соца с папчици. Досиета. На всяка една папчица пишеше имената на някой човек, който е заведен, регистриран е в въпросният онкологичен център, като болен от онкологично заболяване. За да мине по-бързо времето, започнах да броя папчиците. Разбира се, не всички. Изброих папчици на един ред, проброих колко реда е тая етажерка, проброих колко етажерки има там наредени една до друга. По груби сметки, тъй като папките бяха с различна дебелина и наред имаше различно количество. По груби сметки, само в този център, Стара Загора, имаше регистрирани над 40 000 онкоболни. Над 40 000 онкоболни. Само в Стара Загора и Старозагорска област. Няколко години по-късно се наложи да се погрижа за сестричката на баба ми. И да я отведа отново в болнично заведение. В пътите, когато отивах да я видя, в случаите, в които отивах на свиждане, не коментирам достъпа какъв беше. Сякаш отпечатъци само лето не ми искаха да дам, за да влезна на визитация, за да влезна на посещение при моята близка. Когато оставахме насаме в стаята с нея, тя се отпускаше и започваше да плаче, разказвайки ми колко отвратително е поведението и отношението на сестрите. Всъщност на сестрата и на санитарката, която беше на смяна. Как се държат с тях като с кучета? Защо?
седнах да проуча. И то няма сестри. То няма санитарки. И аз да съм на тяхно място, ако трябва да работя толкова време в денонощието, всеки ден, защото няма кой друг да работи. И то в такава обстановка, сред болни хора. Хора в най-различно положение. Хора с най-различно състояние на мисълта, на съзнанието. И сигурно и аз щях да съм с подобно лошо отношение. Сигурно и аз щях да съм на ръба на нервното напрежение. Така че не мога да им се сърдя на тези хора. Но фактите какви са? Няма специалисти, медицински специалисти в системата на здравеопазване. Сигурен съм, че всеки един от вас, който има търпението да изгледа този запис и да ме чуе, има поне една история, подобна на моята. Поне една. Сигурен съм, че имате и много други истории в тази тема. Та, единият от стълбовете на здравата нация, здравия народ, здравеопазването, го няма. Той е тотално сринат. Следващият стълб. Образованието. Казваме, децата са бъдещето. И то действително е така. Настоящите пенсионери, за да получават пенсиите, които са си заработили през годините, имат нужда от нас, работещите. Защото от нашите осигуровки се пълни така нареченият пенсионен фонд, от който държавата плаща на пенсионерите. Без да коментирам факта, че то няма достатъчно пари. Повече от 50% от този фонд всъщност се доплаща от бюджета, се покрива от бюджета. Или иначе казвам, взимат се пари от други разходни пера в бюджета, държавния бюджет. Няма достатъчно вноски от нас, работещите, за да плащат парите на настоящите пенсионери. Това го оставяме на страна, въпреки че е изключително сериозен проблем. Не знам доколко го осъзнаваме. Въпросът ми е следния. Или по-скоро. Говорейки за образованието и за бъдещето на децата ни, искам да разкажа няколко истории в тази посока. Бях част от обществения съвет на едно от, даже може би най-голямото училище в област Стара Загора. Не в град, в област Стара Загора. 1200 ученици. Основно училище. 1200 ученици. Какво се случва? Настоящият директор на училището е в предпенсионна възраст. Трябва да се пенсионира. На негово място трябва да бъде избран нов директор. Скъпи приятели, няма кандидати за директор на най-голямото училище в област Стара Загора. След няколко отложени или по-скоро неосъществени финални интервюта заради липса на кандидати, най-накрая се провежда, и ви говоря в рамките на година и половина-две, не няколко месеца, година и половина-две, най-накрая се провежда, събират се 3 кандидати, финалисти за провеждане на финално интервю и определяне на кандидатът, който да заеме директорската позиция в това училище. Кандидати бяха 3, 2 мъже и 1 жена. Предварително не знам кой какъв е. Отивам аз като част от обществения съвет, представител, тъй като журито, интервюиращият орган трябва да бъде съставен от представител на общината, кмет или заместник кмет, по-скоро заместник кмет на образованието към общината, експерт от общината в направление образование, експерт от училищен инспекторат и представител на родителска организация, каквато е Обществения съвет. Отивам аз в ролята си на представител на родителска организация и ставам свидетел на какво мислите. От 3 кандидати жената не се явява въобще. Без да дава абсолютно никакви обяснения. Просто се отказва. Явяват се 2 души. Единият е преподавател по география.
не си спомням в кое училище, но няма и значение, с абсолютно всякаква липса на знания в управлението и в администрирането на учебен процес. Никакъв опит в тази посока. Единственият му опит е като преподавател по география. И другият е директор на, мисля, че вечерното училище беше в Стара Загора. Човек, който, да, има опит като администратор, като директор, като управляващ система от хора, но с мислене от типа на децата са лоши. Децата трябва да бъдат жестоко наказвани. Децата са разглезени, те са лиглювци и трябва да бъдат бити, ако трябва, трябва да върнем методите от комунизма. Това беше един от отговорите му, който ми направи изключително силно впечатление, това съм го запомнил. Един от отговорите му на въпрос зададен от представителката на инспектората. Сами разбирате, че нито един от тези двама кандидати не беше одобрен, не беше допуснат до вземането на тази позиция. Пак казваме, това е след 2 години обявяване на конкурс за излъчване на директора на това училище. След 2 години. На най-голямото училище в област Стара Загора. Не град, област Стара Загора. Относно мотивацията на учениците също искам да споделя една история. Дъщеря ми имаше амбициите да учи. Ученолюбиво дете. Какво обаче ми разказва тя? Тате, госпожата казва, за утре, който дойде без домашна, ще има 2. Имаха изключително много материал за домашно. Същата вечер дъщеря ми учи до 12:30 вечерта, за да успее да се подготви да си напише и домашната за въпросния предмет. Няма да казвам кой и няма да казвам коя е госпожата. Не искам да ни създавам проблеми, въпреки че заслужават. На другия ден се прибира от училище и викам, какво се случи? Доволна ли си? Как мина? Не. Защо? Защото вика, само аз, вика, и още 5 човека бяхме си написали домашните. Всички други бяха без домашни. Викам, и какво? Супер, че си една от малко, когато сте успели, изпълнили сте. Ми да, ма вика, да никой нямаше 2. Да никой нямаше 2. Защо ми беше тогава на мен аз да уча до толкова късно и да пиша? Момиче в техния клас не стъпва на училище. Не стъпва на училище. Въпреки всичко. Минава. Срок след срок. Година след година. Тя продължава напред. С 4, 5. Така написани. Дори без да я изпитват. Без да се явява в училище. Момиче към този момент на 12-13 години. Ходи по дискотеки. Дъщеря ми показва снимки, видеа, които тази нейна съученичка снима от дискотеките. На 12, на 13 години. Лапнала цигарата, вдигнала шарка, там тия енергийни напитки. Кой знае какви наркотици се взима и взела покрай тях. Но това момиче изкласи. Мина си 4, 5, всъщност 5, 6, 7 клас. И си завърши. Къде и по какъв начин ние възпитаваме, или по-скоро учителите и главата на учителите, директори, заместник директори, стимулират децата да учат. Защо да учат? Как да имат тази мотивация? Защо да влагат старание, когато виждат такива примери около тях? Как другите се бутат? Бутат се напред. Защо? Защото парите следват ученика. Няма значение качеството на образование. Няма значение колко ударя на учебния процес ученика. После измислили система за външно оценяване, матури, да видим материала какъв е. Или какви ученици ги отглеждаме. И после изключително слаби резултати на матурата. Защо? Кой е виновен? Учениците, разбира се. Съвременните деца те не учат. И не могат да бъдат накарани да учат. Как да учат с подобно отношение, с подобни примери в училище от страна на хората, които трябва да ги учат. Трябва да възпитават знание, трябва да възпитават интерес, трябва да възпитават любов към знанието. Да провокират интереса им.
Да не говорим за здравето на нашите деца. Бъдещето на България. Един пример. Бяха приели, мисля с закон или с наредба, не съм сигурен, трябва да го проверя, на 150 метра от входа на училище да не се продават цигари и алкохол. На един от входовете на училище, само една улица от него, отварят нон-стоп за цигари и алкохол. Полудях. Тръгнах да търся правен ред и се оказва, забележете, че този вход, втори вход, всъщност е водил изход на училището. Не втори вход. И съответно забраната е заобиколена. И на децата е осигурен свободен достъп до този магазин. Наркотици, достъп до наркотици. Излезнаха куп изследвания за това колко е улеснен достъпа в съвременното общество до наркотиците. Превенция от страна на държавата? Никаква. Какво виждаме? Виждаме даже толериране. Виждаме какви ли не примери. Наркотици, хазарт, масово се рекламират. Разбира се, за наркотиците визирам какви бяха там тия електронни цигари, наргилета и тем подобни. И то пак е пристрастяване. То пак прави едно дете зависимо. То е началото, там се тръгва. Аз съм минал по този път. Аз съм бил пушач от най-ранна възраст. Още на 13-14 години научих цигарите. И пуших страшно много. Студентските години приемах наркотици. Защо? Защото имаше достъп. Защото това беше позволено от държавата. И аз приемах наркотици. Както повечето мои връстници. И знам какво е. Нали? Основно за забавление. Но знам какво е и до какво води. Видях колко много мои приятели от тези времена не можаха да се откъснат. И ги разбирам. Не е никак лесно да се откъснеш, да се излекуваш и да продължиш напред. Между другото, няма и държавна политика в посока лечение, последващо лечение на наркозависимите. Има частни, разбира се, организации, но там парите са солидни. За да платиш някой да ти лекува, да те лекува теб или твой близък от наркотична зависимост. Страшно е. И това се позволява вече над 20 години. 25 години. От управляващите, от държавата ни. Управляващите нашата държава. Вторият стълб. Образованието. Никакъв го няма. Здравето на бъдещите поколения. Превенцията на здравето на бъдещите поколения. Никакъв го няма. Ето самия факт. Последните няколко месеца скандала с детската болница. Дори нямаме една болница след толкова години. Болница за лечение на деца. Специализирана за това. Няма. Икономика. Третия стълб. Възможността ние да създаваме собствена икономика. Тези от нас, които са готови да понесат отговорността, носят предприемаческия дух в себе си, да могат да създадат система, да създадат бизнес, за да осигурят работа на себе си, на семействата си, на близките си, на приятелите си, на сънародниците си. За да изкарваме доходи, да създаваме блага за себе си и за околните и да вървим напред. И помислете, ако вие решите да правите бизнес, къде учите за това? Кой ви учи как се прави бизнес? Ако вие искате да освободите предприемаческия дух в себе си
имате идея, виждате как можете да създадете бизнес, полезен, хубав бизнес, създаваш продукт или услуга, които са полезни за хората. Как можете да получите знания за това как се гради този бизнес? Как можете да получите финансиране за този бизнес? Откъде и колко? И ако помислите, ще установите, че разполагате с ограничени ресурси. Вижте банковата система. Тази, която по принцип е създадена за да стимулира икономиката. Стимулира ли банковата система развитието на предприемачеството? Защото парите са в банките. Както виждаме, преди пандемията бяха над 80 милиарда лева по банкови депозити, пари на българи. В момента са над 120, доколкото си спомням последно, когато проверях. 120 милиарда стоят по банките. И банките трябва да решат на кого да ги дадат тия пари, за да изкарат печалба и да имат и за себе си, и за техните вложители. Хората като нас, които са си дали парите на депозит в банката. И отидете. Имате бизнес идея, отидете в банката и попитайте. Ще ви финансира ли? Да видите какво ще ви кажат. Да видите през какво ще минете. В същото време отидете в банката с един трудов договор, подписан преди 4-5 месеца, и кажете, искам потребителски кредит да си купя кола. Или да си ремонтирам апартамента, панелката. Или да отида на почивка. И вижте как ще се отнесат към вас. Само ще ви пипнат. Пулс, че имате ли? Имате. Одобрени сте. Заповядайте. Само по себе си това показва каква е политиката в тази посока. Как се стимулира наистина предприемачеството. Говорят и някакви приказки, европейски пари, европейски програми за стимулиране на това и онова. Давам ви прост пример. Преди известно време отивам да се поинтересувам аз по темата. Да видя, мога ли, тъй като искам да организирам едно производство, мога ли аз да използвам частично средства от така наречените европейски фондове. Програми сега са за устойчиво развитие или за възстановяване, как бяха, след последствията от пандемията, от кризата. За закупуване, кредит за закупуване на производствено оборудване. Какво ми казва жената там? Казва, вижте, по принцип има възможност, но вече се дотират, т.е. субсидират до 50% от разходите за осъществяване на съответния проект. Не до 70, не до 80, не до 90%, както беше предишния програмен период. Това няма значение. И 50 да са. Но, какво ви казва е важното? Първо трябва вие да го изградите със собствени средства. Да финансирате със собствени средства, със собствени усилия, изграждането на този проект, без значение какъв е. В случая аз трябва да си купя предварително машините, да си създам предприятието, производственото, след което да подадете документи и след период на разглеждане на тези документи, който период, казвам, може да продължи до година и половина, две, след евентуалното одобрение, вие ще получите 50% финансиране от размера на направените разходи от европейските фондове. След година и половина или две. Като казва, практиката посочва следното. Тъй като има различни етапи от проекта, реализирането на проекта, и на всеки един от тези етапи идва контролиращ орган, който да провери доколко проектът е съобразен с предварителните планове. И казва така, примерно има проектът разделен на 4 етапа. Най-често наблюданата практика е следната. Реализирате първи етап, идват от кредитиращата институция, одобряват, добре, всичко е точно. Реализирате втория етап, всичко е точно. Третия етап, всичко е точно. Наближава четвъртия етап, финален. Идват и казват, тук тази запетая не трябва да е тук, ми трябваше да е тук. Или иначе казано, ако ме разбирате вика правилно, търсят подвола теле. Защо? За да дадете рушвет. Или най-често на посредника, разбира се. Институцията, през която преминава съответната програма. Или служител в институцията, разбира се.
Въпросът ми е и съжденията ми са в тази посока. Ако ние искаме да създадем устойчиви бизнеси, имаме хубави идеи, искаме да създадем устойчиви бизнеси във времето, които да създават качествен, полезен продукт за хората, но се нуждаем от по-голям капитал. Какви са възможностите пред нас? Под по-голям капитал визирам 200, 300, 500 хиляди. Нали, за 10, 20, 30 хиляди повечето от нас могат да се напънат да ги намерят. Или ще стегнат някой потребител с кредит от банка, или ще отидат, че почукат на вратата на своите близки, роднини, приятели, от тук, от там ще вземат по 2, 3, 5 хиляди лева, да речем, ще ги намерим до 20, 30 хиляди лева. Затова и ако обърнете внимание, повечето бизнеси около нас са такива дребни бизнеси. Но дребният бизнес е неустойчив. Неустойчив. Отделно, за да го има този бизнес, първо трябва да има знания и умения у предприемача или възможност той да ги придобие. Второ, да има, разбира се, добра идея. Трето, да има достатъчно финансиране. Най-големият проблем, който аз съм видял при реализацията на моя бизнес и при много мои приятели, е недостатъчното финансиране. Тръгваш със собствени възможности, опитваш се да направиш нещо, но много често предварителните планове се разминават с действителността. Оказва се, че има други непредвидени разходи, за които ти си помислил и не си видял преди да тръгнеш по пътя. И поради незнание, и поради недостатъчно умения, съответно ти не можеш да реализираш този бизнес или не можеш да го разгърнеш в мащаб такъв, че той да стане устойчив във времето. Отделно, третия стълб, икономиката. Икономиката, нали, казват, че гръбнакът на една икономика е дребният и средния бизнес. Или в малките фирми има най-много заети хора. Малкият бизнес в България, и не само в България, всяка една държава, осигурява най-голям брой работни места във всяка една икономика. И съответно нямаме никаква политика в тази посока. Как да обучаваме предприемачи, които да създават качествени малки бизнеси и да осигурят гръбнака на икономиката. Четвъртият стълб. Първораздавателната система. За да градиш каквото и да било. Ако щеш един имот твой, ако щеш бизнес, каквото и да се градиш на едно място, ти трябва да имаш сигурността, че никой няма да ти го вземе. Никой няма да вземе това, което ти си изградил по честен начин, разбира се. Че ти си защитен. Че това нещо, което ти си изградил или си придобил, няма кой да ти го вземе по незаконен начин. Тук ще ви разкажа една история. Мой приятел, първо ще ви разкажа моята история. Преди години, въпросното производствено предприятие, за което ви разказвам, го създахме преди много години с моята съпруга. Като част от процеса на развитие, ние започнахме да продаваме в чужбина. Ще пропусна епизода с момента, в който реших, че е добре да се обединим с други бизнеси, малки бизнеси, функциониращи в Стара Загора и в България и в частност в Стара Загора, и да намерим съвместен път за достъп до международните пазари, като най-малкото си поделяме разходите за логистика, за дистрибуция и логистика на стоките. За транспорт, айде. Само за това звено да се хванем. За транспорта на стоките. Или търсих фирми, с които да се кооперирам, които също търсят международни пазари или вече имат изградени такива, да ми дадат някакво знание, някакво ноу-хау да споделят и да обединим усилията си, да поделим разходите си по транспорта на стоките. Как да ги намеря тези фирми? Погледах се кой ги обединява. Към този момент Българска търговско-промишлена палата. В частност, представителството и Стара Загора. ТПП Стара Загора. Приятели, отивам в Българска търговско-промишлена палата.
да говоря с местния шеф Олег Стоилов. И човека ми казва, в Българската търговско-промишлена палата са членове най-големите компании в Стара Загора, най-големите работодатели. И човек казва, не знам. Не знам с кой да те свържа. Не мога да ти дам никаква идея в тази посока. Нямам с кой да те свържа. А говорим за фирми, които имат персонал 500, 1000, 1500 души. Металик и тем подобни. Бившия Серпичук и така. Така. Какво се случва? Намирам аз начин да търгувам с Русия. Намирам аз начин да транспортирам стоките до Русия. И в един момент ми се обажда другаря Стоилов. А той всъщност ми се обади да ме покани на... щяха да има тогава едно ходене до Самара, град Самара в Русия, който е побратимен град на Стара Загора. Икономически. Да установяваме контакт с местния бизнес и съответно да установим някакви партньорски отношения, бизнес отношения. Отидох аз, видях, чух какви са условията, чух каква е програмата, не проявих интерес. След 2 седмици, след като се върнаха от визита там, отидох да чуя как е минала тази среща. Господин Стоилов ме прие, с охота, разбира се. Така, иначе много вижлив, много чаровен. И, как да мине, 2-3 дни, добре си прекарахме, хапнахме, пинахме, викаме някакви контакти, някаква работа свършихте ли? По-нататък ще свършим. То не става от първия път. Добре, окей. И в отговор обаче той ме попита, а вие как се случват нещата при вас? Успяхте ли да намерите канали? Да, успях. Канали за дистрибуция и за транспорт. Да, успях. Да споделите тогава. Имаме телевизия, в която имаме рубрика да дойдете да споделите. Добре, готов съм да дойда да споделя. Но не трябваше ли от вас да дойде това? Не трябваше ли на вас, в крайна сметка, това ви е работата? Затова взимате членски внос на вашите членове. Вашата работа е да мислите в посока на установяване, на съдействие на бизнеса, на вашите членове и на установяване на взаимовръзки между вашите членове и бизнеси от други държави, от други организации. Както и да е. Това го оставяме на страна. Друго исках да ви разкажа. Произвеждаме, продаваме навън. В тази посока наемам търговец, който търговец трябваше да ми намира клиенти в съответния пазар. Визирам Русия и бившите руски републики. Човек се справяше сравнително добре с работата си. Съответно беше доста добре заплатен. С течение на времето обаче, поради моя грешка, мое незнание как да управлявам правилно и как да контролирам процесите, аз ги изпуснах от контрол и съответно, без да навлизам в подробности, установихме, че този човек ни краде. Изгонихме го. Какво се случва? Тук е нещо много важно. Гоним го, но му плащаме всичко дължимо до момента. Според уговорката ни. Гоним го, но оставяме жена му, която също работеше при нас. Която може да бъде троянския кон в нашата организация, защото е негова съпруга и майка на 2 му деца. Ние, въпреки стореното от него, оставяме нея на работа до тогава, докато той си намери друга работа и източник на доходи, за да не оставим семейството без доходи, за да не оставим децата им гладни. Въпреки всичко, този недобронамерен човек излиза, напуска производственото ми предприятие и казва на нашите работници: търсете си друга работа, тази фирма няма да я има. Към този момент това ми звучеше като да си говори каквото си иска. Няма да се плащате, действаме си, вървим си напред и това. Процес с течение на времето. Какво се получава? Проверка. Данъчна проверка. Данъчна проверка на фирмата. Данъчна проверка на физическите лица. Данъчна ревизия на фирмата. Данъчна ревизия на физическите лица. В тази посока споделям. Тръгнат ли ви правят проверка? Веднага от НАП. Запор на банкови сметки. Без значение какво ще се установи в процеса на самата проверка. Дали
дали сте укрили доходи, дали сте извършили нещо незаконно или не сте. Първа стъпка – запор на банкови сметки. Ами, добре де, когато ти си получаваш като бизнес, като компания си получаваш доходите по банков път и те ти спрат възможността да ги получаваш тези доходи, как можеш да продължиш да работиш? Все едно да тръгна да ми правят проверка на съдържанието на наркотични вещества в кръвта и да ми срежат вената. Да почнат да ми точат кръвта. Чакайте да източим достатъчно кръв, да източим 5-6-10 литра кръв, за да направим проверката. Дали всъщност вие сте взимали наркотици или не. После почваме проверката. Тази проверка може да продължи безкрайно много време. Може да отнеме 6 месеца, година, година и половина. Или в този пример ще ми източат кръвта, за да видят накрая, като ми източат кръвта, дали имам забранени вещества в кръвта. И тогава в един момент може да установят, то няма наркотични вещества. Значи, нищо не сте направили. Всичко е нормално. Вие сте невинен. Аз съм вече умрял. Колкото съм невинен. Или в случая, те са ми спрели паричния поток. Аз не мога да се разплащам с доставчиците си, не мога да се разплащам с клиентите си, не мога да взимам парите от клиентите ми, не мога да се разплащам с персонала ми. Това се вика правилата. Отговаря данъчния. Това са правилата. Да, знаем, че не е правилно, ама това са правилата. Но забележете, друго. Това е от страна на данъчните. Атака на частен бизнес, на малък бизнес. После какво се получава? Почнаха, инспекции по труда, всички институции бяха активирани. Разбирам, че този е минал и е подпалил всички. Пуснал е жалби навсякъде и всички институции цъфнаха на вратата. Отделно, че спират паричния поток, отделно, че не ти дават и време, възможност да работиш, да се концентрираш върху работа, защото си постоянно да ходиш да обясняваш, да даваш сведения, да даваш информация, да снабдяваш с документи или да попълваш документи. Какво се получава обаче друго? Месец след месец работата започва да спада. Оборотите почват да спадат. Продажбите почват да спадат. Добре, какво става? Толкова усилия влагаме. Екстра усилия влагаме. Не спим. Правим всичко по правилата. На маркетинга, на рекламата. Каквото можем правим. Въпреки всичко работата спада. В процес на 2 години продължи. След 2 години, приятели, ни се обажда една клиентка. И казва: хора, понеже сте ми много симпатични, от години пазарувам от вас. Не мога да не ви споделя какво ми се случи днес. След поредната ми поръчка от вас, тъй като доставяме онлайн, доставяме с куриери. След поредната ми поръчка от вас, ми се обаждат от икономическа полиция. И ме викат не от икономическа полиция, от прокуратурата. И ме викат на разпит. По време на разпита и задават въпрос. Имаше ли? Какво друго имаше в пратката, освен, няма да казвам каква стока продаваме. Тоест, внушението беше: има ли наркотици в пратката? Имаше ли? Бяхме потресени от това, което чухме. Чак тогава осъзнахме какво се случва с бизнеса ни. Защо продажбите ни спадат. След около месец някъде ни привикаха и нас в прокуратурата. Забележете, заведено досъдебно производство по анонимен сигнал. Забележете, анонимен сигнал. Всеки един може да отиде да подаде сигнал без да удостоверява самоличността си, срещу който и да било бизнес. И забележете, прокуратурата са длъжни да направят проверка за истинността на този сигнал. Или ние в случая сме виновни до доказване на противното. Не невинни. Виновни до доказване на противното. И 2 години, в рамките на 2 години,
прокуратурата е привиквала наши клиенти, когато нас ни привикаха на края на разпит, имаше 3 големи дебели класьора с папки, с листи от взимани показания от страна на клиенти. 2 години е продължило това нещо. Са привиквали всеки един, който си поръча от нас, за да го питат, имало ли е нещо друго в пратката, освен въпросната стока, която си поръчали. Добре де, хора. Добре де, питам ги. Нормално ли е? Колко хора трябваше да разпитате? Колко пъти трябва? От някой чухте ли? Да, имаше. Колко хора? Тук са стотици, като ги гледам. Трябваше да разпитате. Всъщност тогава разбрах как работи правосъдната ни система. Нашия хубавец, нашия герой, за който ви разказах по-рано, който уволнихме заради кражби, се оказа, че е активирал негов близък, доколкото разбрах, брат на жена му, или някакъв братовчет, не съм сигурен, който работи в Национална следствена служба в София. Оттам нататък натиска е ясен. Това как може? Вие сами преценете. Това е правосъдната ни система и къде е сигурността на един човек, който желая да се занимава с един обикновен човек, който желая да се занимава с предприемачество. Къде е сигурността, къде е защитата му? За да може той наистина да работи и да реализира своята идея, разбира се, ако пак казвам, тя е законна и продукта и услугата, които той прави или разпространява, продава, са полезни за обществото. Законни. Мога да говоря още много. Но видеото стана изключително дълго. Сигурен съм, че мнозина от вас ще са го изгледали до тук. Това, което исках да споделя е следното. Аз, скъпи приятели, съм решил за пръв път от много години, категорично съм убеден за кого мога да дам гласа си с цялото си сърце, с цялата си душа на утрешните избори. И този човек, аз гласувам за човек и за организация, за възможността, защото съм се уверил лично в качеството му на организатор, в качеството му на лидер, на истински лидер, човек, който има знанията, сам ги е придобил от книгите, има и уменията, сам ги е изградил от дългогодишната си практика да организира, да създава огромна организация от хора и да намира финансиране, голямо финансиране за реализирането на мащабни и устойчиви във времето проекти с огромно значение, бих казал, за нашата държава. Този човек е Ивелин Людмилов Михайлов. Създадената и подкрепената от него организация регистрира и партия, чийто ръководител е полковник Николай Марков. Партията се казва Величие. С номер 25 в бюлетината. Аз съм категорично убеден, разбира се, всичко е възможно. Може да бъде подведен, може да бъде подведен по всякакъв начин. Но аз на този етап съм категорично убеден, че Ивелин Михайлов, не познавам полковник Николай Марков, но Ивелин Михайлов го познавам лично. И то от години. Виждам, че е мъж на думата и на честта. Каквото е казал, това е направил. Въпреки хилядите трудности и препятствия, пред които се изправя. Въпреки невероятните удари от страна на държавата и на управляващите. Но Ивелин съумя да обедини хиляди обикновени хора, хиляди българи и да създадем заедно един величествен проект. Ивелин е човек, който не просто обещава какво ще направи, той прави. Той вече го е направил. Погледнете какво е исторически парк. Потърсете в YouTube, изгледайте няколко видеа от проекта, да видите за какво нещо става въпрос. Какъв грандиозен проект, какъв родолюбив грандиозен проект е това. Аз силно вярвам на Ивелин Михайлов и поради тази причина го подкрепям на 100% с цялото си сърце и душа. Знам, че той е човек, който няма да се спре, няма да се откаже пред нищо и докато диша, докато в гърдите му бие мъжкото му сърце, той ще работи в полза на родината. За общото благо на всички ни. Програмата на партия Величие е уникална. Всеки един от вас може да я намери на сайта им, да я изгледа, да я прочете.
имат за по-малко от 2 месеца обиколиха 45 български града. Включително и 3 държави. Ходиха в Германия, доколкото разбрах, в Англия и в Австрия. Гледах им няколко срещи. Излъчваха всички срещи. За пръв път видях подобно нещо в Българска политика. Всяка една среща с граждани беше отворена за абсолютно всички. Не само за членове, за абсолютно всички отворени срещи. И всяка една среща беше излъчвана наживо в социалните мрежи. Всеки един гражданин, който искаше, можеше да зададе своите въпроси наживо или онлайн. И да получи отговор на тях. За мен това е правилният начин на правене на политика. Това е правилният начин на действие. За тях мога да говоря още много, но предпочитам всеки, който реши, да си направи изводите сам. Има достатъчно вече много информация за тях в YouTube и в Facebook. Така че призовавам ви, наистина призовавам всеки един, който изгледа това видео, всеки един от моите приятели, да направи своето проучване. Имаме още няколко часа до утре. Да направи своето проучване и ако прецени, че наистина това са хората, които заслужават да получат нашето доверие, да гласува утре за тях. Политическа партия Величие с номер 25 в бюлетината. Успех, хубав ден на всички и дано заедно да изградим една по-добра държава за всички ни.